И коста хората от това Alexa Slang. И днеска ще правя ревю на Ender PvP. Нека започнем да видим спауна. Спауна е това място ето тук. Като напишете спауна ето тук. Отпред има правила основно за сървъра. SGM Shadow, така. Сървъра има VOD система. Като напишете на главна VOD. Има тук видят някакви линкове. Аз съм VOD днес, сега ще водна. Също така това е как да се направите RS, тук са стъпките. Следвате ги, ще имате RS. Също така това е инфо за сървъра, IP-то, второ IP, значи цифреното и буквеното IP ще бъдат в описанието. Сървъра е Residence PvP, IP-то на сървъра и IP-то на сървъра. Ако откриете бъг, пишете на Skype Trisco 2, да можете, не нещо сам. Skype на Owner ще бъде в описанието. Скоро ще имат сайт. И също така започна от тук. Имате един ключ, който с този ключ, ако нямате ранг, ето аз сега съм Razer, и то окей, може да си вземете Razer с него. Ето слагате в Enchanting Table. Сега ще ви покажа. Ето и тук ви спада ранг Razer. Така, ето го, Razer. Така. Тук ви е седмичен или там как се води чест, в който имате айтеми. Също така най-нисък успех за запазване на правата му. Изпита започва 17, скала 1, 2, слаб 2, 3, 4, 7, 3, 5, 5,5, добър 4, не знам си път, вие ще си ги четете тук. Това не знам кой ларп се пада. Трябва да сега започнем с ларповете. Ларп бонус е ето там. Бум. Ларп фри ранг е ето тук, където си взимате стъклата. Така не бяха. Не, беше така. Не. Не го знам както и да е, просто ще си взема и стъклата. Видно. И така. В този епизод няма да ходя биби. Също така да кажа, че рефлекс ми е един. Рефлекс. Не, чакай. Айде, бе. Сътън се получи. Ето го, Razer е 100%. Така. Този ми тим и нека да отидем на Warpaint. Warp Crate е където като водвате ви дава един кей. И с този кей съответно отваряте там рулетка. Тук има някакъв спешник. И хора, сега ще се върна, когато сме преминали към следващия ларп. Та хора, сега само смених пака. Там гледаме как някакви се намерят. Те са взели лично, няма смисъл. Бърко да води. Така, малко да го комбатна. Рефлекс е тук. Кажете на YouTube. Така. И нека преминем към следващия лайк, който е Warp Event. Фикс. И това не е да честа. Аз съм много развит.
Също така тези неща по-скоро са от евента. Ето и рефлекса на евента, да го покажем. Тук стои Унео, мята килове. А когато евент тук има и честове, той ги чупи и вие хващате айтемите. Така, и нека отидем към същия ларп. Преди да го показах, им втора спална от PvP. Аре, от PvP да покажем. Аз го показах началото ларп от PvP. Така, ето и го PvP-то. Ето го. Ето го и рефлекса. Взимате си сетове. 3, 4, е така примерно. Да се наедим. Така че ето се вземаме пушники. Така. Взема 2 фаерки, ще цъква 8 минути. Това не ми трябва. Взема още резервен сет. Те хора сега съм сложил мишка и това. Бам, отказва да споделя. Давай. Така. Хора, нека преминем към същия ларп. Първо са на спални. След малко ще покажа SMS. И това да е това. Ето го. Не спим. Наказа сме 30 минути. Използвах бонус с 5 дена. Не споменава и друг сервер. Наказва се Вериф е позволен. Написано да видите, наказва се 1 час. Банк не просеете сранкове и други, наказва се за някакъв час. Обида към екипа и сега направо с банк. Вериф е позволен. Уважава трейд, видео наказва се с бан 2 дена. Уважава за правата на SMS наказва се бан 1 ден. Рекламира сервер наказва се бан forever. Опа, ларпа си, ларп съм си. Ето го. Така, все 4 минути. Те хора, това е SMS. Ларп SMS. Ларпс.
Talent. И към този мод няма offline. Ето тук виждате на сервера, с който аз съм се конектнал. Описанието ще бъде. Това е Warp Sprint Event. Да. Отваря се на евентите. И последния Warp YouTuber. Не съм го гледал, но сега ще ви информа там. Така. Имате 100 плюс гледания на ревюто. За сте ютубър ви трябва така. 150 абоната, снимате 2 пъти на седмица, снимате ревю на сервер. Така. Няма 100 абоната, но ще снимам в този сервер, защото ме кефи. Не знам, ако някой там ми пише в Skype някакъв друг сервер, няма да го рекламирам. Сега играя в EnderPvP. И това е. Аз бях XX9, до мене беше Reflex. И от мен чао!